Най-честата причина, поради която се налага да се евтаназират по-възрастни котки, е бъбречната недостатъчност. И най-тъжното е, че повечето стопани изобщо не виждат кога тя наближава. Бъбреците на вашата котка имат огромна задача. Те филтрират отпадъците, поддържат електролитния баланс, контролират кръвното налягане и хидратацията на цялото тяло. Проблемът е, че вашата котка може да загуби до 65 или дори 70% от функцията на бъбреците си, преди изобщо да забележите някакъв симптом у дома. Когато най-накрая забележите, че нещо не е наред, заболяването вече е прогресирало. И тук става страшно. Колкото по-болни са бъбреците, толкова по-дехидратирана става котката. А дехидратацията уврежда бъбреците още повече. Натрупват се токсини в кръвта, които ускоряват процеса. Това е ефектът на лавината. Увреждането става все по-тежко с всеки изминал ден. Вашата работа като стопани е да направите всичко възможно, за да предотвратите това начало. Защото веднъж започнало, увреждането е необратимо. Последвайте ни за част 2, където ще ви покажем как да подкрепите бъбреците у дома.